И здравейте, бокс, аз съм Ultimate BG и това е Feed the Beast, оцеляване с индианец. Така се нарича поредицата, защото не разбирам абсолютно нищо от Feed the Beast. Гледал съм едно клипче, но не е до край, така че сващате. И да, по принцип това трябва да е втори епизод, но е първи, защото... Сега ще обясня защо. Ама и аз не помня защо беше първи. Да. Защото първи клип нещо, още го коментирах, пък той само са изтри, да знам. И да, имам скин направен цен фъра, но не е завършен още. Ме кефи в лицето, както и да. И да, надявам се ви хареса тази поредица и да коментирате, ми помагате, защото аз не разбирам нищо от нея. Не помагате за машинките и глупости. Вече горе-долу разбирам някои неща, но да. Това е къщата ми от някакъв много готин материал, каза Marble Brick. И съм започнал къща. И това не знам за какво служи, може за него ми помогнете да ми кажете. Бих един ендермен. И място, което ме е спалнало е много готино, защото видите и там е село. Тук е мина. Така. Да, скина, както казах, не е готов. И ако помните, можете да влезете с скин, така че в боксинг кара в моя села. И ако искате направите, ще ме зарадвате, защото искам някой много як скин. Де така да го направя? Не ми стигна. Да легна. И да, това поне ще е първи, уж втори епизод, или обратното, да знам. Тъй, че ще говоря малко тъпчи. Да. До сега разбрах, да, и имам Green Sapphire. Но понеже версията 1.4.7, не знам кой айтем е дали е по-силен. Iron кирката по-бърза ли и по-издържлива ли от Iron, мисля, т.е. кварцовата. Както и да е, сега ще се направи една Green Sapphire. Мисля, че така се прави, защото бях играл с един такъв мод. Но да, поредицата се казва с индианец, защото нищо не разбирам. Разбирам от тия кирки глупости. Така. 50. Само да щупя нещо да проверя кое издържа повече. Това доста повече издържа. И е доста бърза. Напишите в коментар кое е по-силно. Тази, Iron или кварц. Защото и кварца много бързо го чупи. Си направя една лопатка. Или пък не. Една брада. И да ви хареса поредицата, както как вече. Може да надявам да ви харесам. Да продължа да снимам, нали? Това е копър, не знам за какво служи. Тук имах алуминия и айрон някъде имах. Ето го. Така, сега ще събира малко черно дърво.
и да направя това, което искам. Опа, ще върна за храна. Доста ме кефи зелената, много че не изглежда. Но както и да е. Да, убил съм и крави, имам ли легло. Да ви кажа, в AWS почнах от вчера, даже снимах клип, нали? Но много ме кефи, много е готин. Скоро ще имаме на теките, пишете привайт сервери, в които да снимам. Защото вече съм си наумил някой, но съм сигурен на вас дали ще ви хареса. Като Battle PvP гледах клипчета, много готино изглежда. Не, изглежда като PvP България. Да. Обаче е по-яка такава. В смисъл, като биш някой му вземеш главата, много готино. Има повече хора. И да, правете и скинчета, абе няма повтаряме някакви работи. Но за сега надявам се да получа много харесвания на тези клипове. Да, тези на фида ще са по-дълги. Доста по-дълги, по 25 минути са някъде. И те. Даже ако някой от вас се скупи на Майнкрафт, може да каже да оцеляваме двамата, но достатъчно да е купена и така. Да, мисля в AWS повече да изсловам черното дърво. Така съм си наумил. И така ще направя. Но ще се възползвам от това, че има марбъл материал. Защото много ме кефи, даже искам да го вкара в оригиналната Minecraft, много готин материал. Като Stonebrick, но повече ме кефи даже. Те. Това за какво служение, да видим. И да, помагайте, абе, не се повтаря. Помагайте с коментари. Сега ще има... Опа, чакайте. Фалил съм си така глупостите, както да е. О, ес. Да, вече свикнах така да си подреждам нещата. Те ще си ги правя, но ма кефи. Или пък няма, с какво се занимавам? Имаше едно нещо... Чайца. Да, има някои неща, които ги разбирам, но... Пълният индианец не може да играе както трябва и... Я да видим този чест. Много че не изгледа, както и да е. Заключен чест, който е... Вижте какви готини честове има. Този даже му... Опа, това не знам за как се прави. Вече знам. Така...
Да, това ще направя. Мисля, че ги имам материалите, да видим. И да, хора, най-много искам информация за машинките и тези неща, какви трябва да правя, примерно те за... където има електричество и такива прости. Чакайте само да сложим това. Не че знам за какво служи алуминията, обаче ще сложим. Така, сега. Тръс. 6 айрон. Не мисля, че имах повече. Да. Yes, вече имаме Iron Chests. Вижте колко много място побира. Побира място колкото за 2 честа. Както гледаме. Да, толкова. Е само един чест, това е яко. Да, ще направя втори, само да видим. Да е по-различен, че тъпо е един същ. Купър. Купър обаче колко ще събира. Дали мога да видя? Една секунда е само. И добре, забих след малко... не, отново сме тук. Така, хайде, ще направим хупер чест и без това много. Имаме и чест. Не е чак толкова малко. Обаче го съм от друга страна. Не. Стана тъмно. Ще сложим малко факли. Факли. Понеже там в първи епизод се бих и много бързо ме убият чудовища, има някакво зомби такова с червени очи и ме биеше на 2-3 удара. На един удар ми би 5 сърца ми ги вади и направо гът. Да, на скина ще се променят малко ръцете и гръбнате. Така. Стига де. Готово. Така, тук ще са чистовите, другите. Тук какво да има? Добре, ще го измислим. Така. Добре. Сега не знам какво да правя. Да, по-да ще се оправя.
Но така поне не знам нищо за Feed-A-Beast. Сега ще ми е много готино и така. Оха, много яко изглежда и е доста удари, 500. А да, за тези, които не знаят, това се прави като цъкнеш F3 хаш. Да. Бам, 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 бам. Те. Тук по средата може да слагам... А, то пък няма килимчета. Да, пак едно не ми стигна. Две ми стигнаха. И да, то клип е малко скучен, но понеже не знам какво да кажа и така. Мисля да си завърша къщичката. О. Да, сетих се защо не стана. Слаб настрани. Да видим как се прави. Да, това не знам как се прави, тече. Така. Охо, вижте колко малко купче. Но и това не знам как се прави. Така. Арви, то пък. Добре. Всичко ли иска такова, бе? Да, иначе няма такива слабове, поне тук не виждам. Тъй, да. Да, само че понеже вече имам емералд кирка, да се пробвам дали така ще стане, да се щупи. Има едни такива хайфове. Преведено, не знам какво значи. Мисля, че е кошер, така мисля, че е. С какво се чупи, ако може да ми каже, за да видя какво става, като го щупиш така. Някакви пчели, глупости работи. Чай ги изкрайне тия селяни. Само да видя, от тук емералд кирки има ли? Емералд, не. Арбе, тук някъде имаше кошер.
Его. Добро е така. Добре, значи ако не ми кажете, ще трябва да гледам в нета течи. Добре, нека да уча да си оправя къща и тогава ще го мисля. Да изгрифа малко селото. Да ни кажат, че няма грифари. Тук има много големи грифари. Да, надявам се ви хареса този скучен клип. Следващия ще е по-як, просто сега имам гости. Малко странно, сигурно ме мисля за някакъв от дети говори само. Адка е дървар. Това тук ще го обирам, защото има букшелфове. И докато не снимам, сигурно ще проверя за други села, да може да намеря някакви други айтеми. Защото в това село няма нищо. Така. Дали да си направя? Аре, ще си направя. И без това не служи на много айтеми. Не ще направя ни бутучки, да гледам по-фешенски. О, добре, вече съм фешен, много фешен. Добре, да видим тук за какво служи айрона. Ако служи за... Много работи е! Монстър спаунър на големи. Арбе, искам да видя как се прави. Оха, гледайте какви готини армори. И с Protection 1. Но не знам откъде го взема това. Ще променя нещо. Не става нещо. Забелявам, тук има инготи на айрона. Чакай малко само. Тоест нъгици. Обръках се, грешка. Така да се малко прозорчета. Тук малко филнах. И ето е дърварската къщичка. Това е за сега. Тук е легуя, тук ще имам много печки, така ще са на събранието. Те ще ги... Даже още сега в този епизод ще ги махна. Така, и добре, мисля това да е от този епизод, дано ви е харесал. Една секунда. И помните, аз обичам уит.
И добре, помните, аз обичам Уит и до